Макар и построен като идеологически паметник, Бузлуджа сега може да се превърне в място за култура и културни събития. За 13 години приключва работата по паметника на връх Бузлуджа. Вече 43 години той се изнесява над Розовата долина и едва ли някой се представя долината през него. Това не са празни приказки. Макар изоставен, Бузлуджа е сред най-красивите изоставени места в света под номер 25, а през 2013 година той получава в подобна класация челното място. Точно поради тази причина над 50 000 души годишно посещават паметника и възстановяването му от ключово значение за туризма. Нека оставим вчера в миналото, защото Бузлуджа има бъдеще. Гласувайте!